съм умял като много малък. Няма сега ще ми помогне. Е, знае какво не знае. Ще изберем малко. Браво! Така, ето започне. Ай да иде няма, ай да иде, ай да иде няма годния порой. Ай да иде няма годния порой. Так е ти купя яну, так е ти купя, так е ти купя яну, шам шамия, шам шамия яну антерия. Hey, Yano, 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 se Yano, Yano, da se Yano, da se Yano, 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 Дей иди хубо яно, дей иди яно, хей яно, я за море, хубава яно. Браво! Браво! Чи хорошче, това си го измислите, да, хей яно, яно. Заповядай. Правиш едни физиономи, че аз направо още един байпас трябва да сложим. Имаме голямото удоволствие е, да търгуваме за една прекрасна бъдеща певица. Може и артистка да си, защото имаше такива наклонности. Аз имам едно предложение за певица. Има, има. В шоуто на Слави. Да. Ама моля ти се! Коя песен още може да бъдеш? Окей, няма пари повече! Чакаме да ни пее най-здраво! Спонсоре, ти си дължен ли? Ама! Ако искаш! Има ли някакъде паркомат тук? Има, има, ти покажем. Много обичина покрай мене, по-планежна, дръзка и добра. Спомнеш я от лъне, да? Но сърцето даже на колене. Давай, приглашай. Чакаше една единствена. Специално за дядо ти тази песен. Ей, свети Никола, помогни ми. Искам тази хубава жена. Че човек освен за своето име би се жертвал и за любовта. Браво! Дядо ти, защото е един голям хубавец, уважаван човек, журналист, артист, човек, артист, и давам си всичко и вярвам, че тази песен ми даде. Като песен и като магия, те очи запалиха страста, няма сън и тази оризия, се нарича обичка жена. Ей, свети Никола, помогни ми, искам тази истинска жена. Че човек освен за своето име би се жертвал и за любовта. Браво! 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 Диана, до година ще я знаеш, сигурен си.